Как тут на всячи играем. Q-Race малку. Не, да пари. Просто те карта добление Q-Race. Значи, беда спомагаме Гого. Скачаш някъде другаде и убиваш. Добре. Ако умреш на 0 кила, аз нямам да ревайвам, а аз си спечеля направо играта. Колко рунда искаш? Колко? Колко бе? На дуло или на арена? Надумно я, но на обикновено думно я да играй. Чая да съм Ген Джонзи с Старланда. Колко рунда искаш да питам? Още да пади въпрос. Три. Три рунда, добре. Първия рунд. Да видим. Гого, си знаеш какво има? Има едно приложение в Google, което може да си кажеш пари и може да играем само Kill Race турнири и да печелим. А? Ако искаш някой път. Някой път, ама аз трябва да си направя паралел и буде. Хело, хело. Ройката ми пише. Ройка, сега малко ще да играем с Гогом Kill Race-чета. Ако ме гледаш, виж как се играе Kill Race. Гого, къде си? Тука, зареждам. Ах, мисля, че аз имам най-бавния интернет. Тука, ама също ти. Самолета ли си? Не, на тип. А, зареди си добре. Добре, Гого. Няма да скачаме заедно. Не сме заедно. Добре, къде съм? Избрах се вече. Разбрали? Пак да не повтарям. Ама да не ходиш при мен. Трябва да си маркираш обаче къде че падаш. Първо ти. Ти? Ти Гого? Нали толкова добре. След това мисля да отида, не знам, към оня му, другия при мен. Ама като убият, направо аз искам мача и ти ли е вкъш. И ти Защото... веднага получаваш една точка. Да. Ама малко ще ти е забавно, какво мислиш? Няма да е... Малко ще ти е забавничко. Нали, заскочиха много хора. Ще Значи, брат ми игра такъв турнир и е още на чедър, а те го убиха в лейди. Не знам как стана. Още го убиха в лейдито. Ако и на теб ти стане така, не знам. Може да Ама обаче не ти казвай какви оръжия имаш. Става ли? Да. Ама ако е някакво златно, ще ти кажа много яс. О! Не сега са ми добре. За малко да кажа какво оръжие видях. Подказвам, есен. Ете им живе, какво им подкажеш, то ти направо го каза. Колко ти къде си? А, ти наре толкова и още никой не те е убил, бе. На мен има човек. Жал. Аз няма че кума, нали знаеш? Да. Тук има тим. Рашкам. После може някаква друга игра да играем на стрима. С Гоги тук, която и той я има. А, тук спокойно при мен няма хора. Мен на спане. Убих О, о, не! Не, човек! Трябва да направя един кил сега. Що трябва да направиш? Защото ти, когато направи един кил и умреш, аз задължително трябва да го направя. Тя разбра ли ме? Да. Да, да и ти по тебе точка. Ама ако направя 3 кила, какво става? Аз трябва да ги направя. Ако направиш 10, аз трябва да ги направя пак. Изтегли си...
Изтегли се една игра в морето. Добре. О, ще дяя, разбира се, метките. Обаче нямам... А, тази игра с морето, аз се знам. С Лубначка. Малко да игра на стрим с Лубначката. Мен лично... Малко ми е да бавна с Лубначка, защото аз обичам съм под водата. Да, малко е яко. И тук е SMG, ай стига е... Не, човек! Той казвам кой оръжие има, пумп, ще бегам. Ама, мисъла, ако не можеш да го убиеш, трябва да бягаш, това е смисъла. Аз защо скочих на моста напред, защото да не ме убият първи, разбираш ли? Mm-hmm. Аз намерихам пуски, мога да избягам. Опа! О, а, хо-хо, хо-хо, о-хо! Любимата ми помпа! Вот, то нормалненько. Как мене? Здесь кошка. Ама и ты стаси шилд, вы что-то как-то глядам ты. Нет, все, добре, аз няма дарышкам. Налетел, на что скочих налетел? Что-то не надо много хора. Да, защото са слаби, ако има хора. Ми благодаря ти, ти ми дигна лева. От яйца съм, нали? Не знам обаче как да намеря екстран. Екстран. Благодаря ти, бе, човек! Много ти благодаря! Мина ми мисията, сега ми взе кирките. Много ти благодаря. Ама знам, че няма ти харесат. На мен малко не ми харесва скил. Да, аз играя почти там от Тарланда. Е, обаче мост намеря едно такова. Трябва да направиш скил, не забравяй. Когато умреш обаче. Ама. Да. Ти си един кил, а. Да съм убил тогава. Не, мога да спечеля, защото нали знаеш какво... Хем на арена прави един кил на Дулси. Их. На арена Дулс прави 2 кила и не са там убия, защото аз мога да направя 2 кила. Знаеш що, брат ми печелил... Ако направиш 2 кила, губам. Еми, ако аз направя 2 кила и ти не ти умрял... И ти не ти умрял, пак не губиш. Ама ако аз направя един кил и ти си направи един кил, който си умрял, аз печеля. Подначка, има ли мултиплеер? Ти ако направиш кил, да и аз ако... И аз ако умра, ти печелиш. Да, аз печеля. Мале, интересно ли ти е малко? Да. Ей, няма лодка! Няма ти помагам, нали знаеш? Не викай. Yes, бе! Yes, бе! Един кил, просто кил едва ли. Майка ти, майка ти, лодка на скъл и то циган да дое от някъде. Обаче аз съм тъпто, че съм беден улт. Защото виж, какво пистолетче имам. Има ли? Еми, не знам дали имам, но може да има, може да няма. Аз имам златна бъзикост. Но иначе знам как да... О, ясе! Е, това ми е мечтата. Няма си имам роботкарта, нали знаеш? Да, сега ако направиш 2 или 1 кило е левка ми, нали? Левка ми, да. Колко кило? 1 или 2 трябва да направиш? 1. 1. Не е задължително да си 2 кило. Ето, трябва да си един да спечелиш. Чай, защото те двамата, ако ме нападнат, жестоко съм наранен. Чакай, за ако те убият, сме 0 на 0, нали? 1 на 0 за тебе. Аз вода, ако те убият сега? Ако ме убият 0 кила, ти спечелиш. Що съм направил кил, нали? Мале, тук аз печеля. Или са най. Защото не...
Да, надо погоди прятала тут. Трата, можеш ти да спечелиш, мале. Мале, не, не Гугич! Да, Гугич. Мале, Гугок. Что? Ладно, давай. Не, Остика. Если, но. За мен. А, хай, леди, пак. Научих си да правя найтита. Браво. Не, Гоги. Не. О. Е, за това трябва да играеш Q-Raid. Виждаш ли защо? Що там ти добър? А на мен да паднаха някакви професионалисти в ЕП1. Ама един я чак да го убия тос. Ако не ми бяха двамата. Ама ти, Гоги, ти... Ти печелиш ли? За това трябва да играеш Q-Raid. Знаеш що? Що? Видя ли съм? Що там... Понякога убиваш ботове, можеш да убиеш всички ботове и да спечелиш играта. Да, на теб да се читай хардоличим. Ама маркирай обаче, трябва да те маркираш къде ще скачаш. Окей. Да плювам, да плювам. Уипи. Ти кое да плюваш? Не можеш да скачаш, аз заплюх уйби. Най-тъпото место. Къде скачаш? Знам, че хора, които ме гледат, знам, че не заиграе така в реалната в реалния Kill Race, но просто да се знаем къде да скачам, защото без това не играем за пари. Нали, Гоги? Да. Не играем за пари, а играем за забавление. Още ли не си избрал къде да скачаш? Избрах, маркирах. Къде е маркера? Не те виждам никакъв маркер. Защото е синьо и водата се вижда синьо. Гледай се на водното. Да. А, коралвите листа. Аха, добре. Но опинг ще има само един бар. Ройката се научи да прави найнтита. Аз не мога правя начин, аз даже не знам как се правят. Чупа, Симония. Ето има един човек, който ги прави найнтитата. Ей, много че е забавно, май на тебе. Ама не скачай до мене, моля се. Знам, че тук на истинката Kill Race не трябва да покажеш къде да скачаш, просто трябва да скачаш. Или понякога има чит, който да го мамиш къде да скочи. Ама аз няма да го направя. Тук Амазоната малко ще ме е проблем. Ама дано да я применеш от... А, ето видим. Какво? Мисля, че ме оцелиха във въздуха. Не, то телефон. Добре, че не съм, защото бях в картата и нещо и ще взема не, отстрани. Го, това не да мене не е добре. О, метки задължително го взимам. Лък задължително да ги... Имам два лъка вече, не знам. О, не. Ако умра, аз ти спечелиш. Що? Що, така, такият на правилата. Отивам за кил. Значи по-силният ако умре и по-слабия ако е жив, по-слабия печели. Чакай. Лок! Некой. Убив го. Гого, как си това? Лок, още един.
Shake down. Ej, ni mogla. O, ne, ne, trafa stjanka. Как на тип Ама слаби ли ти бяха или прота? Слаби или прота? Да, я трябва да губя, супер. Ти беше прота, губих шок. Абе, при мен нищо няма хора. Ооо. Охо, ти си на малко. Мама, имам хилвен. Нет. Бандажите задължително. Гъбките. Ще махна един лук и ще се взема. Чарли. Още един нокнут. Ти колко кило имаш? Два. Аз имам три. И аз дам три. Боже! Знам се от тук, учим на Switch Sounds да убивам. Боже, човек, настигнахта. Това беше доста напечено. Ами той ти спотен трехардър, хлопа. Добре, че ми бяха два баса. Не, тук ли? На дърво. Да, така на дърво. Като гледам, аз ги убив без проблем. Три кила. Настигнахте. Мале, това беше много трудно да те настигна. А не, ето. Шите ми дай това огромното дърво. А, сега отивам да ръшкам на полихиятър. Радваш ли те, ще те настигнах или? Нищо не знам. Тук от стена е харда, не майко. Ай, ръшкам. Ако умреш, аз печелям, внимавай. На разлик ли? Дефолт е това. Гледате, дефолта ма много добре строи. Дефолт му скина ма много добре строи. Да го ръшкам ли? Ти притинеш, аз не трябва да ти казвам. То тук не се казва. Какво да правиш? О. Аз съм виждал, знаеш, аз нощ играх. Играх слово и направих победа. Имаше на едно в едно, който много добре втори, но не може да, да ме осели един път. И той не знае къде се намира, когато му е дитнах стълбата. И го убих. Дай чинираш, не знам. Не знам, то тук не трябва, не трябва да ще казвам. Защото аз е доста честима би. Бого. Так, гоним. Левкам! Левкам! О! Няма материал! О! Материал! Левкам! Айде! Айде! Няма игра! Трябва си играт! Трябва си играт! Едно на едно! Ай левкам! Ай левкам е в матч! Едно на едно! Рунд номер 3! Рунд номер 3! Гого! Инсет. А, дек ти раната и новите кирки, чай да ги пробвам. Ама обаче много добре се чуват. Гого! Това е просто и забавление. Вече имам 17 кирки. Айде пробвам и таз. И че пробвам и новия стел на ти раната. Къде е таз? Къде е таз? Новия их стел. Ай, Гого, последен рунд. Кой ще печели? Гого, чуваш ли ма?
Аре, де молеща, не са тръдиве, но най-нохме. Можеш ти да лъкнеш. Ама трябва бързо да плюваш любимото ти място, къде е. Бързо да плювай. На мен ми зарежда, какво да правя? Не на мен ми да режда. Може, ако дано да не ми крашне. Да не знам. На теб да реди ли че? Не. На мен не да реди. Ай, ще чакам да дърди и да плювам мя. Ай, чакай, чакай. Аз да плювам. Йо, шит. А, да плювам първо. Ти кое място да плюваш, Гого? Кач. А, островчето ли? А, да им те убият ли? Йогуши, йогуши, е, сега спомене това йогуши. Йогуши, йогуши, да си. Не, моля те. Кой ще спечели? Пишете коментарче. Гого или аз? Гойча или аз? Кой ще спечели? Има ли пеноме на Гойча да спечели? Има ли? Има ли хора? Защото аз те намерих само едно мини. Кажи, че играеш... кажи, че играеш за пари. Чекаеш ли? Че играеш за пари. О, там на помощ. Не ми маркирай трейдера. Аз няма съм с тебе, нали? Бах, как метеоритно. О, фак. О, фак, аз бегам. Аз съм само с едно просто оръжие, човек. Но това има нещо хубаво, с тяхно оръжие, поне една помпа. О, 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 о. 52 слог. Ай, стига. Рип. Аз бегам, защото там съм само с един лук и това оръжие, което пуска и ста. Хачо! Какво? Не ми кажа, че си го убил. Убих един, да. Друг ма стреля от някъд. О, не! Бълго, как ги правиш тези скилове? А тук има помпа. Ще взема патрон. Ще отиме. Не знам. Утим ти, Бен. О, бончо. Нокнат. Айде! И той има и помпа, момчето. Не знаеш какво ти ме бъде. Мен ще му убият.
Ей, ми кой спечели? Гушумили спечели? Гушумили? Гушумили лепно, значи я трябва да лепна. Гушумири, искаш ли реванш? Като гледам Гушумирата, я доса. Гушумир? Лесна? Ох, не. За ночь. Трябва да се лесна. Той как ме гледаш, за съжаление. Гушумир само лепка. И дори спря. И то ден ми праща рекоен, което ро. Просто не си про. Чеку да му буно френд. А, първи, чим ва една е. Малко да поговоря на английски, малко ако не верен. А друг да играем или кио рейс, или сам не си поиграя. О, не, точно не да играй сам. Чу папи му, не, а не ми е забавно, Ройка. Искаш да играй, молеца, Ройка. Ройка. Пиши дали искаш да играем. Или ти си на линия. Нет, знаю, нет. Он тичу папу мунения, кади себе. Google, Facebook. Кошку, Петрака. Полка, таковата, ни к тебе. NBA, Питчак. Ройка. Искали да играем? Че я там с тобой кончил с нам ум? Не спамиш. Ройка! Няма да играе там арена или... Не трябва да играем ако ваншот. Ройка, пишеш ли? Дали че играеш? Ма ако ваншотим ти? Еми не знам. Майн ти дадат ли или... или... игра бото? А, да ето е... едуто ще тещо като... Гого, защото... играем Q-Race малко. Трябва да си направя акаунт за едно приложение. И да си делам парички на Q-Race. Мъни. Мъни на Q-Race. Ройка, мъни. Мънки. One shot stay. Но павда им. Имам ли си някой не е на тук? Бъде, аз скочи на място, къде съм. О, скорпи баш, къде е? Ройка, ако ме гледаш, виж трика на сърп. На ваншот. Как винаги да печелим Виктори Роял. Май. Я Фортнайт се и съм си знала Фортнайт. И ако трябва да бягаме от зона, няма да бягате. Няма да бягаш.
a viš kako ću praviš. Top neki, znaš. Malisa odprijete od 48. Čaj malo da putno, nikoli da mi... A, dobre, da, najprej me. Na končin ga ti ga spam od kompa. No, on še. Nešto će izmislili da pišem u njenju. Ovo, dobro. I kod neka, no to opet da trkam. Maja. Tam što ti dus kanalizacija tam. Пълних ли го видя? Ройта видя ли аз пълних ли го? Не, ти не може да видиш кой е пълно обаче. Ами тук е ТНТ. Чакай да уча под зоната да видя дали наистина работи. Дали наистина работи това. Дали я работаю тот трик? Да, я трик работает. Я нужна на зайчик.
Ай, едва има дуно, колко бана ми е. Стани, сега момент. Ако стана, значи нещо сега. Ма, трябва да напишете в чата нещо така. Защото аз там тук ще дъп за доничка. Ай, идвай, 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 идвай. Кралата вече е погълната, шиите трон беше погълната, Стим и Олен беше погълнат. Та шиите и Холичи погълнат. Идва, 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 идва. Ай, идвай, идвай, идвай. Идва. А работает. Да се мога да отида някъде, отивам някъде. Бях до някъде да видя дали е free win. Ройка, искаш ли да имаш free win? Free win има. Free win. Когато май видя free. Ройка, когато май видя free win, идваш, нали? Нали си е. Какво да правя, Ройка, ми кажи? Телефона ми няма батерия. Ще иди към това. Който пуснах лайф и следващото видео, което бях на лапа, това ми беше да връщането. Идваш ли в платформа?
бъд, не ме, ехо. Не ми изписваш ти тук. Виж, лойка не ми изписва. Трябва май да рестартна играта. А за кай рестриш? А, Google играй. Охо! На склад 2-2, мале. Ройка, измислихме го. Ще играем 2-2 Kill Race. Много обичам да играя Kill Race, приятели вече. Моля някой ден се пиша да е ново приложение на Kill Race, но съм в друг акаунт. Може малко на бил. Айде инвайтни ме. Мама, не ми изписваш ти тук, бе, Ройка, не ми изписва нещо. Ето, не ми изписва. Трябва да си рестарт на играта на нещо. Ако искаш, можеш да играеш малко солота, докато аз ти уинна тази игра. Или някой друг е такъв. Иван и някой да ни вайтне да Kill Race, такой. А, ето е. Ето е. Инвайтвам, той ето. И Антуанчо. Лобитам. Да, видяхте. Джойн Вейта. И също и Гого. Също и Антуанчо. И че играем ВВ Kill Race-чета. Ало? А, Ройка, виждаш ли ми лайфа как бъгнах играта до таун? Ало? Ало, да, видя ли, че бъгнах играта до таун? Да, видях. Бъгнах я? Що? Какво каза? Бъгнах я, нали? Искаш ли? Да. Искаш ли и ти да си направиш чиди победа? Не. Що? Да, знам. То я не искам, но за, но за експито искам. Вече им танца на раз. Раз, два, три. Апартамента дай си ти. 4, 5, 6. Ти ме напами жестоко. Антуан, че няма да джойнва според мен. Що? Де да знам? А, ще да репортвам нещо тук. Антуан G13. Що ти го репортваш? Да, искам ще да репортна нещо в Fortnite тук. Чай Гого, защото... Гошко играе Red vs. Blue Advanced. Чупак и мунини. Ама... Kill Race... Обяхни ти какво е Kill Race, нали? Обяхни го още на лайфа. Обяхни го още на лайфа какво е Kill Race. Нали Гоги? Нали Ройка? О, в кой да инвайтна сега? Единствено англичани да инвайтвам. Те кога умират? Вече петима стана. О, аре да играем дуи. Те няма да има зацикова. Значи с тебе ще играем Kill Race. Искаш ли? Добре. Разбрай какво е Kill Race? Да, състезавам се по килове. Ама ако умреш ти в 0 кила? Не ти печелиш. Ако аз умра с един кил? Еми зависи, аз ще имам ли килове. Точно така. Научко ти неш. Охо! Още три ти има. Може да ме оставиш, молеш да. Що сме три ти има. Не сте три ти има. Два ти има. Тук ми питваш, те три ти има. На мене. Ти на ланшот играш, нали? Да. Нали не знам, би трябвало да е два тени.
Ама сигурно има, аз съм самичък, има и друг самичък. А, и да, те е два. Да, трети. Ох, мале, мале. Кога да чакам? Чакай. Знаеш ко, 4 в 9 втором. Мале, как, колко, какво? О, не! Ако стани, знаеш ли Storm Shield? Storm Shield, нали го знаеш? Да. Storm, дето ти би демвич, ако не усериш някой с светкарата по 10. Знаеш ли го това? Ако не усериш някой... Не ти има. Аз буквално играх на ланшоти, нали няма фул демвич? Да. И там паднах от зиро поинти и умрях. А няма фул демидж. Много тъпи. Айде. Може ли се умреш? Ара бе, никой не играе. Аж, а, ти можеш ли да видиш? А, той, как беше? Кое да видя? Субнатика. В Субнатика има ли мултипляр? Не да, май... Май няма. Е, или може да има? Ако има, може ние двамата да играем. Ще да. Муня. Мисля, че има мултипляр само на креатива. Но ще баш на лайпа как ги шитомвах, знаеш? С рандомите штомбък. Два пъти по 203 кладничка. А! Камионч! Мале, в новините... Аре бе, Голго, да какво се срадиш? Ай ти го инвайтни, молеш, так, Ройка, ти го инвайтни, защото... А, ти Сайрена, купил ли си го? Не гифна го набрах, защото нещо, нещо. А, Антуанчо, Антуанчо! Антуане, тук ли е Антуанчо? Още не ни чува, май. О, не, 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 добре, добре. Той да не е гейм чанала. А, его. Антуанче. То още нещо ми микрофон не е бъде. Антуан... А, Антуанчо, какво става? Ало, Антуане, кой е левел? 36. Мале, защо има ви се една, една разлика с, с левели, че само да питам Антуане? 35 дълг. Е, два пъти разлика. Аз съм 37 и съм играл, аз играл 2 дена. Анди, сега какво ще играем? Еми, умрях. Някой... чай да му обясним на Антуан, че играем Kill Race. Да му обясним ли? Или той знае Kill Race какво означава? Kill Race е да имаш повече килове от другия. Браво, Антуан. Клипчето и се караше на Гого понякога. Ти да не ме гледаш в лайфа? Да, гледах ти го. Що се караше на Гого? Не се карах! А просто, а просто се ядосах, де той ми... Той де рунд, първи рунд. Не се ядосах, а се ядосах, нали на шутуба и се ядотва за фън. Да да има нещо от мисъла в ютуба. А вие що ма? А вие що ме майквате, докато играе с Ефта Лънов да спечела Мичкален Герон? О, трябва да инвайтниш някой. Моля, що Ройка, инвайтни Гого. Еми той Гого не джойнва, той игра Red vs Blue. Ми, кога да го направи? Да, Гогич не играй. Чай да инвайт на един англичани, имаме да говорите на английски. Окей. Okay. Айде. Хело, бро. Do you want kill race? Do you want kill race? Tuf tuf. Hi. Hi.
Shut up, my monkey. No, you. Не ти казваш. Does he really speak English? Inside this. Do you want curies? Yes or no? Two pinkies just. Do you want to play squadron? Hey, when you go switch yeah, the flow, cool, I thought you'd cool. Never ask. Yeah. I needed some with some bop in. I'm on not the dust. Sorry. It's me which my friend playing Q-Race. True, bro. Andy, той пишет, че не иска... Дай да това го. Аз това му казвам. Ще ви го, това. Ние да искаме да си играем, приятели, не англичани. А искате ли малко креативни? Не. Най-накрая да кажа не. Не. Защото не се играе нещо креативни, защото много пъти въбие да това. Не се играе за мене. Не. Ама защо не казахте, когато аз казах, да, нали ние, че играем Kill Race, а ти защо не каза поне Yes? Абе, Анди, пусни го да играем Трио. Трио или Трио Арена. Трио Арена на Kill Race? Не Kill Race. Трио Арена, не мога да намерим. Ама, си играем нормално, не Kill Race, нали? Клад ли? Не. Да, не си играем Арена. Е, да, ама ако намериш още един човек, играем Kill Race, нали за разбра? Да. Гого нещо е доста човек, нали видя в лайфа? Гого се е доста. Гледай, да не ти лепна от парчето. Да нещо, ато му викаме Гушумир. Не, просто нещо. Защото аз го бих, аз го изравних от 1 на 0, 2 на 1 и затова лепна, не знам. Не знам за какво се ядосва за Kill Race. Не играй за пари. Не, бе, Антуан, че моля те. Не, Антуане. За каквото извиках. Ама аз ще избира отборник Антуан за Kill Race. Кой? Тебе, Антуане. Дано да не си ти. Какво? Показваш? Дано да не си. Сайран, нема тук Сайран. Дано да не съм аз за тебе ли? Дано да не съм аз за тебе. Ти играта ми лагва, не мога да хода. И не мога да скача от мата угол. Що ми лагва за играта? Ама ми лагва играта! Така. Маш трябва да добро е пързи, защото играта не ми дава да направя нищо. На плезант падаме, нали? Да. Помата не ми дава да скоча, натискам пикси. Защото сигурно имаш 1000 пинг, човек. Как да що? Имаш 1000 пинг. Не. Аз съм имал 2000 пинг на игра с 14 FPS. Аз съм на 70. О! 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 2 в 1 са! Не! В 1 съм! Не! Аз то сме гони пак! Тук не... Дос мангал ме преследва до смърт. А, ей, там има кола. Ей, хройка, да що не скочиш с мене? Ако скочиш, те ще да ги убием те. Аз съм много добър контакт, нали? А, Дос се качи при мен! Брат, няма игра.
Pune ti se bezopasnost. Da. Da se daka na moretu. Je bro. Ja ti rač ti še doj da da mi pomognat. Treba se kupi emo da vesta V-Bucks-a pomoga. Аз няма да ти гифтна, защото не ми дават да гифтна. Какво? Няма да ти гифтна! Ето аз имам V-Bucks-и, какво да ми гифтваш човек? Аз имам V-Bucks-и. Антуан, чово, поне лепни играта, ако можеш. Поне лепни играта, ако не можеш да лепниш играта, не те знам. Пирачки идват ли още? Можеш ли да лепнеш играто? Можеш ли да лепнеш играто, Антуане? Абе, направо да лепнем мачо. Ние двамата. Да, знаеш кой, Антуане, стартирайте PlayStation-а. Да, ние ще те инвайтнем отново. Да. Хай бай. Рестартирайте PlayStation-а. Аз забрай, че... Ще си парти лидери, ще го кипнеш. Не, няма да кипна. Ройка? Не ми дава петон реги. Кой е тос? Мирослав Деников. Ройка, знаеш ли би кой е тос? Да, аз го имам френд. Ама не съм го инвайтвал. Значи не е дошъл. А така, партито е привет. Партито е привет, знаеш защо го направих на публика? Защото да се джойнти, ако не ме инвайтват. Ре, а, що не ми да да дам рейди? А, защото ме натрила е. Ще си играем арена като хората. Няма игра на Kill Race. Така, чупата на няма. Остане пак. Пак е на арена, бе, човек. Да, рей. А така. Ще разгледам айтем шопа, докато мога. Резарежда и по-бързо. А така. О, Блейз, о, Блейз. Чакай да ви купя мод за 200 V-Bucks. Пиу. Има един пил. А, бах тъпя. Да, знам. Аз исках по-як. То няма яки. Ако има, Ройка, ако има един емоут слаб, дето пляска, аз го искам този емоут. Аз го искам. За 200 V-Bucks аз ще си го взема с удоволствие. Ти имаш ли Боги Даун? Да, ти имаш, нали? Да, ти имаш ли? Не. Може ли гифт? Нямам V-Bucks вече. Иначе минимум мога ти гифт на 500 V-Bucks, защото се събира на следващия батъл пас, нали ма знаеш? Що да. Това... И ти сега, като имаш това батъл пас, от батъл паса събират средно около 1500 V-Bucks. Ако е тъп батъл паса, ще ги харча да какво си искам. Тогава сме ми гифни нещо, става ли? Що? Е аз имам малко скинове. Колко имаш? Излагахте, имам 10. Аз имам само 5. 6, не знам. Имам 20 скина, но пак ми са малко за мене. Имам 20 кино, но ми са малко за мене.
човекът и вече ти дел лута. О, не, аз гледам в къща. Където той лутва. Ай, стига! Не! Не, но Маурик! Ти не си казвай, стига! Къща ли трябва да пръ... ботове, бахти ботове и дефалтката кожа? Да я му дрежа. То са бот. Не, си що? Трот не тъй върши по-рано. Да, кога ще дареди пък, дареди пък те? Добре. А, че да ги ръшкаш? Спи си бих шил да ги ръшкай. Да, помп да си взема. Тихи ги. Ти няма да си закажа. Антуанчо да не ма гледа или? Или ти ма гледаш? Та гледам аз, няма как да те гледам. Значи Антуанчо. Антуан е... Антуан не е в партито. Антуанчо може да ме гледа. Нали ми каза? А, така, перфектно. Няма кой друг да инвайтна. Няма кой друг. Ще мога ли да ти стигна картата? Охо, двама англичаните ще двама българи. Ама той е обаче не ка други. Анди. Да. Yes. Последната секунда. Аре бе, моя англичано, да се научиш малко. Взех ти картата в последната секунда буквално. Добре. Ама знаеш ли какво? Какво? Ти, че ти говориш на английски. Ти да се научиш малко на английски, защото съм ти учител. Боже! О, емка има тос. Не, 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 учи да ме ребутниш и, и маркирай ми лута. И маркирай лута. Да пия мини. Антуан, че ли ма гледа или някой друг? Едитни и бягай. Да ма ребутниш. А, ай тук, че са чекални. Лесен беше. Не бе, това си дропвам това. Така. Оп, и то. Тя ма ребутвай. Да. А, не. Не чува. What? А, то с пъмп шотгън, това не е честно. Ми, той ти имаш пъмп шотгън. Не, моя беше мейкшифт. Имаш, който го уби, имаш пъмп шотгън. Вече от един час тривам. Да, едва и после да учим към някаква друга игра, която играеш. Да, реди. Избери ми скин до от 1 до 20. 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Охо! Добре, любия ми купен скин. От 1 до 18 кирки вече имам. 13 пак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 12, 13. Виктор Фаус. Точно на време. 13, 12, 13 каза. Вместо да кажеш 11, 12, 13 каза 13, 12, 13. Не, че не ме чу много добре. Чух то. Не. Как каза тогава? Казах 12, че е кирката, която я играя. Добре.
Рисуем, нет. Тройка, радуешь ли, что тебе вектишь мед вакансия? Да, много. Найти. Не синий материал. Дырть. Okay. Не с одни там что-то придырть. Придырть я гараж качаю. Али знаешь, придырть я гараж. Дырть. Помню, че имаш дырт и сега ни гаражчета, имаш и дырт. Това ма сега ще дырт. Преди имаш и три дърт. Гаражчета, е така, така и така. И да, после... преди беше дърсти. И после удари един метеорит и имаш така, и после което имаш кристали, които май... кристали бяха, които можеш да летиш на високо. Куда? И всичките от боговаха са дърти, всички казваха... Ако си дам златото, ще взема синя емка. Взимам емката, тя е най-яко уражение по планетата Земя. Ето мини, къде ти ла? Купувам емка, ла. Дръж, мини. А тук има биг шот. Айде ги ръшкаме. Айди. Айди ще ги лошнем. Какво ми каза? Ще ги лошнем. Аз чух педераст. Не, никога. Не мога кажа. Плок пак, кой е то? Плок пак 0-10 някакъв мой байса. Да брах, кой биш? Не ги знам те своя, но твой приятел си. Трябва да му кажа кой си ти. Айде. Чакай! Той е англичанин със твърди, аз съм му и той е англичанин. Има инвайт във сега. Той е англичанин. И иска да играем. Окей. Какво? Нама аз. О! Искаш ли ми... Какво? О, намерих си любимата помпа. Хело! А, yeah, I play arena 2, okay? I play arena 2, and I'm close. Okay, it's a play arena 2. Yeah, you play. Invited for you? Or not player for the play for the for the not player for night or play for the lobby or no lobby lobby or not lobby yeah it's lobby no, can lobby. You invite for the can you invite for the or no what. Can you invite Ferdy or not? No. Ah, okay. Where is he? It's playing in arena, okay. Ройка, къде си? Айде ги рушкаме. Аре. И се ръш. А, това ми имало такова мислят. Ройка му говори. Ама, каквито думи знаеш на английско му говори. Ако пита има на български, ако не знаеш, аз ги знам да му говоря. Става ли? Не знам английски, бе. Знам английски. Абе, добре, бе. Да си спокоен. Спокоен съм, то много. If you Andy, if you born 2010, а то слезно. Ох. Andy, да. I have the umbrella. Аз имам чудър. Ама
има един едни от Англия, дето говорят, играят с един българин. И те го питат колко дърво имаш и той вика: I have the umbrella. Майко! Анди! Анди! Да? Когато стреляш, когато се подготвяш да стреляш с помпа, прицелваш ли се първо или направо стреляш без да се прицелваш? Не се прицелвам. Аз понякога се прицелвам, когато е по-близо до мен, за да мога да му набия хепа. Аз не се прицелвам. Тоест, когато е по-далеч от мен, тогава се прицелвам. Като се прицеля, го вие повече денички. Имам фул дърво, почти. Още 6 дърво и съм фул. Добре, чакай, ма аз ще бокна. Ай, как имам дърво? Що се боксна? Ау. Алло. Анди. Waiting. Дръж, Анди. Най-накрая. Тук ройката сигурно нещо ми прави. Ето ме, тато си бигхилд. Тук съм, жив съм вече. Ама Антуан, чули ме? Ми, не, да изпъхнем. Ама Антуан, чу, още не е летнал от арената. Може би е почнал много. А, е там, какво това там? Ройка ти направи някакъв скил. Какво? Питах те дали направи някакъв скил, но ти сигурно не. О, аз стоях пред теб цял ден. Има динозаври. Айде да ги ръшкаме. Динозаврите ли? Не, хората. Окей. Ами не е сега. Окей! I have the umbrella. Любима емко. Преди мразех емката. Някой пита, имаш ли дърво? Нали така? Някой пита, питаш ли, имаш ли дърво, а той казва, is half umbrella.
Не, той казва, I have the umbrella, че има чадър. Е, чадър материал ли е там да... Чадър материал ли да строиш? Не! Не знам. А, ти ли е чадър? А, what? Какво? Дай ти ми на хмитил. Не. Защото аз не минах мисия. Не ми убивай кикещето. Ама ти моето, що го уби? Е, прави се да го убиш, а? Добре. Не! Не! Кикещи, бегай! Кикещи, по-спокойно. Слинай, не! Кикещи! Спокойно! Кой на що ще те убият? Значи, че като паднеш в храст, не ти взима хода. Ай, пробваш ли да убиеш моята кокошка? Пробваш? Да пробваш ли? Я, ти, не ми бегай. А, чакай, има ли трейдър? Да се апгрейдни мемките. Ако намериш трейдъра ми кажи, става ли? Чупа по мнение. Ей, защо ни се оттайха най-добрите? Мале, ле, кога ще ни дадят точки? Ой, още два ти има. Да. Глоги човек, от някой друг той напредаде. Аз имам фул дърво и фул... и фул тухли. И аз ще имам скоро фул тухли. Още в той някой. Искаш ли SMG? Аз имам! И аз имам вече фул тухли. Око, чакай. Чай се вгледни мемките. Или помпата. Така. Ние за къде да вгледвам? Айде, даде ни 60 точки. Ти колко си вече? Не знам. А, 1200. 1200. Да. Ти да не убиваш много хората, или? О, ние с един момчета там с Давид и един лъж там, спиди, да? Един спиди. Почнем ли арена, нямаме спирка, ние даже на една арена завършихме трето място. Ние сме много добро трио. Аз им бия демича, те ги довършват. Чай се то да губи. Ай ти, аз аки. Той е в колосал. А, още 30. Остана само да направим виктори. А, до нас. Той клетна. Оде знаеш, да не ти каза от Давидка. Отгоре, отгоре, отгоре! Анди. Отгоре сама. Аре, идвай. А, тук отгоре, бе. От къде е? Е, току-що беше тук. Чакай, чакай, ей там има някакво лава. Или лава. Да не са импулски. А това даже не е ли лава. А, биг шилт е. Ще го взема, не ми трябва е се види. Им емп. Тук любимата ми е. Това е къде е? Не знам, то спешно се скрива. А, помаркираш. Хора, а. А, тук има глигани.
О, пам шотган. О, тим пам шотган. Кто вытрет? Кто вытрет? Кто сгонит? Глиган. Кто с глиганом вот? И мать, ты меня пам шотган. Не, я с ним распом. Или два раза видел. Мен пакмат, кот. Ай, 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 чекай, чекай. Ты это бьет моя някоря. Чувам куа. Примери. Эги там, эги там. Не, Анни. Окей. Пуш, купи. Эги там, строят хайдаунт. Три, три, три. Браво. Хилват. Хилват, крафта! Крафта, помощь, крафта. Идем. Кто? О! Единя нокнат! Единя нокнат! Топ! Нокнат, нокнат, нокнат! Аксиан, не буду борщить! Матес Москва. Эху! Нокнут! А, тут так юна! Убит? А. Не, помпотами! Помп шотган! Можешь ли убить вот депау? Не. Не выбрал. Кто не знает, как его убить. Чакай, че буре какви игри имаш и какви аз имам. За после да играем. О, yes, бе! А, сега пробвам, сега пробвам комбото. Кристала и таскирка. Много я комбо. Вече имам 19 кирки официално. Чакай да си видя профил какви игри имаш. 6 игры. Там начка има. Е, Ройка имаш там субначка. Май може да играй, знам. Искаш ли Rocket League? Еми, не... Не дам дали... Ако искаш лаш, ти мина квестовете и ще си вземаш наградите. Еми не искам да е на ранчка, само ти кажа. Както решиш. Добре. Аз ще инвайтна джойна там в някакво парти. Аз ще инвайтна. Добре. Е, 1 час и 24 минути ще стримваме. Когда ты ты? Чакай, мама, кое-что видно. Hello. Hello. If you are to download and Andy, да? Хотим заиграть в Rocket League сегодня. Не, не проблемы. Ай. Ай, после. Бро, хелло.
Evo, prvi boj je what play, is arena or not. Bro, do you want? My, oh, kick na hama. What? Kick na hama, kick na. Pardon, ma kick na. Меня в коде играть, я макик на англичанить. Можно джойна. Я поки играть кирилл. Ну, а кто играет еще на публике? Ну, а кто на сутки играет? Кой тут ката джойн, да са джойн, знам, че никой не иска. Тривам от 2 часа. После може би друга игра, че играем. Може би Rocket League. Нещо не ми се играе, но после може да играем. Да дигна малко точки до Contender лигата, ако се правя. И после може Rocket League. И поест тайм. Как да укажем парню ушить? Ушить, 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 ушить.
Майком. Майком. Факю. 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 Няма да скача на шви. Ти. Шкаф да не ми падне на къщичката. Пилят драйвер. Давай. Кликс. Хайде да видим дали ще ми заредим или не. О, не, ако не ми зареди. А, не ми взе точките. Чая до телесной геймы. Тоже не легко, поверил. Конечно, ладно. Никуда не майка. Чай. А, да се джойна, добре. А, и вайтата, хол, добре. Hello? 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 Yeah, can you give me the sign? I need it. Please. What? I need a sign. I need the siren skin. The. Siren skin. Yeah, I want that, but. Yeah. It gives Tyra skin. What? It gives Tyra skin. Oh, what skin? What skin?
Yeah, but me, I don't have V-Bucks, I just have 100. If I don't V-Bucks, if I don't V-Bucks, to give Siren skin. Yeah, I don't, I don't have the Siren skin, I don't have it. And I have all these, okay. Sorry, boy, if I give Siren skin, my brother. Okay. Let's go. Oh my god, it's 12 p.m. The time is going so fast today. Oh my god, the time is going so fast. It's 12 p.m. right now. How many points is that arena? I'm division 6. I'm division 5. Hmm. Oh no, bro! It's time division 4. It's time. It's time. Don't play battle. It's time play creative. It's time play creative. Yeah. And I'm. Yeah. It's time play creative with random. I'm division 5. It's your turn, Dalega. Yeah, play arena. I play arena every time to vampire in division 6. Hey, stop picking me. Oh. It's chat up to season 4. Season 5, my point is arena. 40,000 point. It's arena. Yeah, this is the one that you do, just 7. Do you want jumping dirty? Or Rito. I don't know. Okay, let's go to Dirty Dogs. Dirty Dogs. Dirty, okay, Dirty Dogs. Come on. Oh no, it's not far. Come on. For me, it's far. Okay, let me remove my mouse and let's go to Dirty Dogs. I think. Are there people? Yeah. Oh, it's a 1-2 teams. It's a one team. Ah, it's a one. Oh, it's a people. Oh, it's a garage. It's a garage. No, jumping. Jump is garage. It's a marred garage jumping. But if you give me. Oh, yeah. Watch out of the boom. Let me go to. Oh no, fuck is already. I don't shoot. Let me go to this house. I'm in. Oh, do you want primal pistol? No, I need it. It's good. Come on, where's that loot? I can't find loot. Okay, it's a loot. Where is it? Where is there no loot? It's... Oh yeah, I have a... Okay, chest. It need people, it's a... Okay, don't push, I'm coming. It's a count. I've minis. I've minis. Oh, it's a... Do you want trash people? Hey. Thanks. Yeah. Oh, no. Wait, let me switch my weapons. No, I can't. Yeah. No, I can't. Why no, I can? Ah, yes, I can. Yeah. Okay. Let me, do it over here. It's an open chest. It's an open chest. Where is the chest? No, here you are, chest. Where are you? Ah. No, I want the chest. Oh no, fuck. What I can? Let me, Wait. Do this. Yeah, okay, thank you. No problem. I'm good. Oh, no, bro. Hey, minis. Come on, I'll give you one. Thanks. I was saying bands. If harpoon. Okay. Okay. Do you want to show people? It's not much people. Where? Oh yeah, I see them, they're over there. Do you see them? Oh, it's a... You see someone? You see?
Where are they? No. Oh, they're there. Oh, it's the people. Brother. It's one, crack. Okay, okay, it's Ambrush. Ambrush people. Yeah, oh, ho, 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 it's a... Oh, no, it's a no damage. Okay, it's slow, okay. Okay. Oh, no, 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 it's too low, fuck you. Oh, no. Where are you? I don't know. He's over here. Over here? Oh, stop, stop, stop. Wow, it's a harpoon. It's a 75 inch harpoon. Bro, if I'm not looting. True. Do you want to watch your gameplay in Critic? This guy is spamming! No problem, no. Do you want to play in Critic? Okay. No, just let's play another game, okay? And then we go to the Drake game. Fine, okay? Okay. Let's do it again. Yeah, do it right now, okay. Wait. Hello? Hello. Hi, okay. My monkey playing in Fortnite, Oh, yeah, my monkey playing in Fortnite. Do you want to invite my monkey? Yeah. Okay, you can invite my monkey. Is he pro? I don't talk it after my invite. What? I don't talk on my after. Are you playing on PlayStation? I'm playing PlayStation 4. You playing? Okay. Oh, it's a plan on jumping. Oh, I need to be an enemy, so I need to get if I get one kill, I'm gonna use that. Okay. So then, if I get one kill, then I'm the 56. What the hell? No, there's so many people. It's coming. Male, it's a lot of people. Run away. I'm going. It's a pickaxe with Joker. Oh, knock Joker with pickaxe. Or knock. It's I'm dead. Bro, it's a pickaxe. Oh, it's a revive Joker. It's a revive. Okay. That was just one guy. Pick that gun. Here's the gun. Hit this. It's another revive. Fuck yeah. Okay. Oh, thanks. Nice. Oh, pick this. Peepa. Go ahead. Come, go. Okay, the guy's coming up. Ah! He got down. Oh, knock! Yeah.
Come over there! Oh, I'm not editing, Thor. Over there! Oh, oh! Finish. Oh, it's yes. A kill. Let's go! Oh my god, who did that? Oh, it's a knock! Oh my god, let's go. Now, fuck you. Okay, team is coming. Build. Ah, it's a blue card. Come on. Pick my blue card, no. Go, but be careful. It's not good. Okay, pick your banishes. Oh no! Oh. It's a, what? Oh, it's a kill. Let's go, man! It's a 15 kill, what? What's that? One. Okay, Frick is going to wash. Okay, go away. It's a Duvantar boosting kiss. Oh! What? No! It's a walking pipe. It's a cart walking. It's a cart to rebooting. Yes, I'm new division. I'm the division. Yeah. Yeah. Oh, that was a good game. Okay, time speaking Bulgarian. Do you want to speak in Bulgarian? Yeah. Listen. Us. Lions, Grisha. Us. Hello? Some top. Lions, Grisha. I didn't know that. It's too hard. Too hard to mention Bulgarian. Too hard. I go to the bathroom. It's a bathroom. I go to the bathroom. Oh, it's good. Oh, my. It's like playing in Quish Wawan, bro. Do you have the dance go summer from the yes culture being show? I got it in million. Do a just a dance. Oh no, we are doing all this here. I need this first part. Let's go. I want to pass some more. I want to see the floor. I got you now. Yeah, it's a pop group. Много хит вам бе. Много хит вам бе. Okay, I'm in a game. In a warm hole. Oh, it's a depot, we star want. Depot, we star want. We have the star wants. We have the star wants. It's a jumping Misty. Yes, he's going to finish. No, still in the game. He's going to die. He's going to die. Wait, don't leave. Don't leave. Don't leave. It's a planning arena or creative. No, let's do
let's do this, okay? And then we're going to do, let's do normal duo, okay? And then we're going to do 2AK. No, duo. It's an original duo or arena? No, duo. Just a duo. This one. What the hell? Everyone is inviting me over here. Deleted the game, please. Deleted the game, please. Joking. Can you sing the music of legend? How old are you? What's my age? Yeah. How old? Yeah, I'm nine years old. I'm 11 years old. You? Let's go to Mini Mestos. I see two teams. It's an epic. Hey bro, do you want it? It's epic, exponential. No, I don't want it. Thanks. Let's go battle. Did you finish him? What? Did you finish him, the guy that was dead, that you killed? Okay. No. So let me actually go over here. The finish him. Diction. I'll come here. Okay, so I'm coming. They see guys. Okay, Let me drink my dead one, go on to. Where are they? What are they? Oh no, there's a PS over there. It's a Rex. Let me upgrade my weapon, okay? I thought rush. It's your rush. They're bad. No, I got a no. Oh no! Why? The guy is in here. No!
Really? No, he just failed. Wait, let me wait. Lampala Bobo. Yeah, we're going to the circus. Oh yeah. You go up, box people. Ready? Box. Hello. Am I silent and not too? Not microphone or? I have a microphone. We won't play. Can you add me as friends? Okay. Okay, add me. Okay, thank you. Xbox is better. Oh, bro, if you're playing a comp, PS. Where are you guys? I don't know. Come on. Oh no. Oh yeah, this box fight. I hate this box fight. Wait. This is good. Oh my god, why are you pushing? Oh my god. Guys, it's shit. Oh shit. It's not good editor. No, you actually hurt me, Chris. He's so low, man. My friend. Oh,
Sorry, I'm not watching you. No problem. If you dancing, no problem. If you dancing, no problem. No problem. If you dance, no problem. Yeah, no problem if you dance. This is no problem. No. Yes. No. Wow, no. Sorry about them. Sad enough. Sad enough, yeah. And no problem. Do you want to invite my friend? Do you want to invite my friend? Do it. Oh, wait. If my pump is 2, it's then 3. Okay, it's a let's go battle. I wait here. Oh, even. Oh, shit. Oh my god! I have a problem. This guy has a stream assist. Oh my god, this guy has a stream assist. He's always... Oh, yes. Yeah, because you swear. I good play. And I good play or not. Where's my aim today? Oh, yeah, shit. That's why. Oh my god. Oh my god. If he kill this guy, if he kill him, oh my god. Oh shit. Oh my god. Shit. It's a journey, my friend. Not battle me, please. Not rush me, please. It's a rush me. Okay. It's a push him. It's a battle. Why are you pushing me? I got jump. Why are you pushing me? Oh my god, who's that behind me? Oh no. Yes, ma'am. I help you. No. Oh shit. No. Oh shit. Let's go. Ройка, что джойнши там крейпи, да? Или не тебя? Да, What are you doing? What are you doing?
No! No! Oh GG, GG. You win. GG. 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 Go game. Ready? No! Ready? No! I left. Oh my god, I'm so sorry. Don't worry. Go game. This, I could play this. Go to the lobby. Come to the lobby. Let's do arena. Churro. Arena. Why? Take a. Who win? Who is that? It's another. Why? Why you won't kick me? Why? No, let's do squats. Please not kick rocket. Please no kick rocket. No kick rocket. It's a party leader. Ready? Ready? Are you ready? Ready, block it. Block quick, ready. Yes. 10 10. Yes. 10. Do you want playing? Build by? We are awesome. Yes, I could play. Chupa Fumu Nini! Chupa Fumu Nini! So right, I hate the shadows. It's time for my win. No, 1v1, box fight! Oh, it's a box fight. It's click box fight. No. Let's go! Everyone dance! Click box fight. Okay. Flex, it's a two-two. It's me, which Roika, with him, MD deciding. Oh, why star? It's nice. Oh, it's so. Chocolate.